най-после след 2 години имаме възможност наистина да се съберем и да си изкараме едно коледно тържество преди тия светли празници. Моля, забавлявайте се. Тя достави да обради, кръгла ряпа взе да вади. Ряпата е май-голяма, сама не може, трябва двама. Рече едро зеленчук, емо е разлото. Бабо, пъркава и сръчна, има ма задача мъчна. Фърля плетката тигана, да вадим ряпа двама. Дядо ме брати, кой ще не си репи пати? Не би трябва ряпа бяла, че изпускам се рява, че повика нашите ведучи, що те обича се ръчуци. Дъчка ми му и дядо рапата да пни. Как ще пипам, правда ряпа, дали ще веща? Па, и това да е каплис, не съм ако съм бис. Не мога да видя, по-добре да Матко, ела, излъпи ряпата ми. Ласка, после следваща игра, футбол, тенис, волейбол, мач, таско, аз съм спортен шампион, да се и набия дуо. Но за ряпата голяма, и повикайте мама. Hello there, Yuki. Goodbye. Аз отивам за Дубай. Сини ярци москини и пътешествия с камили. Слънце, палми и хотели, но ми трябва репи бели. Времето на ми бебе ще изпусна самолета. За домашните задачи вие повикайте баща си. Кой нуждаеше от мен? Аз съм важен бизнесмен. Ето толкова ли войните, аз не смятам за думите. Жигайци и шишия, ряпата като чега. Търговията шиборна, ряпата не е изгодна. Гледай ти какво е. Що направя аз сега? Ще викна бегер на мига, но вече заходня. Ще памят някакъв приятел. Тази ряпа се улиза, а Коледа наближава и да хващам аз боята, че бабата изчака за бъдни. Алинка, Мария, Алина, може ли да му разгърлее сега? Къдека? Бабо, разкажи ми приказки. Искам за вълка и 7-те козлета. Не, бати, да шиша. Чекалице, първо да чуя какво съм знам, че дядо ми още в гората и отива да гледа си бъдни. Какво е бъдник, бабо? Това е дълго, където ще бъди, където ти не би се пробиват дупчици, където всяко събра очито. Защо? Че вики цяла и да съм дълго семена. Трябва да се отида. Госпожа, обаче, че заповядайте. Добър вечер, мили зрители! Какво е времето у нас? Ако не сте го разбрали от Даливали, ще го чуете от мен. На цялата страна има преваляване от смрад и на места с силен вятър. Тази вечер шината на дядо Коледа не може да излети. Премиерът е осигурил служебния самолет, който ще прелети над построените магистрали, за да си получат на време децата си всички подаръци. Весели празници! Пак да
Първи вечер рождеството е мило тържество. Бих желала будонеца съм буден нощес, да послушам Коледар да пее стари песни, как се е родил Христос, нам да бъде скъп гост. Тази вечер се нарича пълни вечер, защото тази вечер се роди, будува се стои буден. Умите стопанката шета ти готвят коледни козби, които са пост 7 или 9 на брой, слагат ги на масата след петуми. Боб и жито, както се надуват бобчетата, така да се надуват и подобнетата на стопаните. Както е сладък медът в паничката, тъй да е сладък живота в тази къща. Самите, както са притиснати тюризовите зранцата, така ме спотено нашето семейство ви се разберя, че суна има. Баница тиква и къси дора. Трябва да има всичко на трапезата, за да раждат нивите и градини. Да не събравяме букчета световина. Тя се слага на трапезата, за да са силни и грави юнаци мъжете къщи. Да не забравяйте и да гасите коледната ялха. На ялхата рози щички, в колената нощ блестят, сякаш ангелски очички от небето ми следят.
Благословение да са всички в този дом. От здраве да не се отървете. Мир и щастие на всички. Аз съм Христия. Колкото звезди в небето Коледа, толкова здрави станки в къща Коледа. Речете дружина да бъде. Да бъде! Колкото здрави по гората, толкова звезди по небесата. Речете дружина да бъде. Да бъде! Както да се реката през камъцата, той да текат парите в кисията. Речете дружина да бъде. Да бъде! Колкото звездите небесата, толкова отлики да децата в света. Речете дружина да бъде. Да бъде! Бог да здраве, Бог да прачи. Имаше лон дом по лати. Речете дружина да бъде. Да бъде! Както пролет крие журдича, както бука шутри мурголича, да и вечно в този дом да бъде година амина. Речете дружина амин. Амин! Разкажи си. Хайде момичета да качем на момчетата. И че ставите? На майчетата? На майчетата. Thank you.
твоето. Айде, момчета. Айде, чухте ли за красивото на кой стих? Чухте ли, че красивата богодалче от Шешево? Нямия приятелка не успее тук цял ден на линия. Айде, малко. Ами тогава да отидем да тя поискаме за жена. Съгласен ли си? Ами чух, че била много бърза и хубава. Ама защо? Ами защо да работя? Имам си домашна помощничка. Тя ще ни шита и ще ни помага. Си не съгласен ли си? А ти си не мислиш ли да се жениш? Аз казвам да излизаме. И толкова ходене изгуби една картофка. Как се споделя? Как сте се вади на моята рука? Как се споделя? Ами моята кати за Айде, брат. Разбрах, че изчезна пантовка, но вместо да получавам обвинение, имам по-добро решение. Да се обадя на Бянки Пантофо и веднага ще доставя пантовки. Зала ми сватба. Кой ще сготви? Валя, вече никой не готви, не е буден. Ами кой ли ще си лягам? Не, бе, тате. Кога текна от тебе, за да имаме повече време за ветелба.
всичко от нас. Децата са ни приготвили по една малка картичка за Коледа, с която искат да ви поздравят. Така че, моля всеки да подари на мама или на тати своя подарък.